ВМРО ДПМН поиска оставката на министър-председателя на Македония Зоран Заев и други политици в кабинета на правителството, както и създаване на техническо правителство с мандат от 100 дни. Това обяви заместник-председателят на партията Александър Николовски. Необходимо е да се сформира техническо правителство от 100 дни. Това означава оставки на премиера Заев, на вътрешния министър Оливер Спасовски и на министъра на труда и социалната политика Мила Царовска. След това за министри на труда и на вътрешните работи трябва да се назначат представители от ВМРО ДПМН. От партията поискаха още правото да определят ръководителя на временното правителство. След заседание на националистите, провело се през нощта, Николовски каза, че референдумът за новото име на страната е неуспешен, а преспанският договор е мъртъв. Над 90% от участвалите в допитването, което се проведе в Македония в неделя, одобриха споразумението с Гърция за името и членство на Македония в Европейския съюз и НАТО. Но избирателната активност беше много ниска, едва 36,7%. От ВМРО ДПМН настояха за оставка на главния прокурор на Македония и съставяне на анкетна комисия, която да разследва нередностите по време на референдума. След допитването, което имаше консултативен характер, споразумението с Гърция трябва да бъде одобрено от квалифицирано мнозинство в парламента. То обаче не може да се състави без гласовете на опозицията.